Дядо ми беше обоист и общо взето без никой да ме пита, ми дадаха обоя в ръцете и до ден днешен. Всъщност никога не съм си представил, че ще правя нещо друго, освен да свиря на обои. В Мюнхен останах, след като дойдох тук да уча. След много перипети в уния трудни времена по заминаването, както казва един приятел, взех последния влак тогава и наистина беше така. Сега искам да се върна, да се връщам, може би е по-точното, защото то е чувство някакси, напоследък ме завладя и ако бих могъл да се връщам по-често, за да свиря все пак и в България, би било прекрасно. Ако пък нещата в един момент стигнат такова ниво, че изобщо да могат да се прибера, както се казва, макар че това прибиране е много така странно звучи за мен, защото аз вече имам тук своя дом и неща. Не ми се губи връзката с България. Всеки път, когато се докосна до Моцарт, усещането е като да си перманентно влюбен. Всъщност става въпрос за музика и ако можем да музицираме и да свириме така много хора, независимо къде сме, това всъщност това е идеята. Да бъдеш навсякъде и да правиш музика е просто страхотно. На свободна практика си поръчам за някакъв проект, който има начало и край и после това нещо, после тези хора може да не се видят никога, които се свирили заедно и в един момент край винаги е малко тъжен, защото ако се е получило това, което трябва да се получи, просто е страхотно.